Извян ли си на тебе? А? Обърнал се на обратно. Обърнал се на обратно. Чакай, ласно се те бутаме. Газ? Юху! Е, това е! Виж ли коста е! Е, това е! Той си лети човека е! Не трябваше! Не! Трябваше на ръба си стоиш! Стой си на ръба, бе! Ай го срина! Срина го в последния момент. Давай, ще се пънеш! Дигай се! Дига го, е. Леко остане сега. Ау! Виж, че го дига, е. Лети, бе. Лети, ладно. Ще лети, бе. Скача към заек. Обери управленията! Дясно! Дръж дясно! Само да не обърне. Не, толкова обърне, трябва да мине пак там. То ще го спърля. Това трябва да направи завод. Не, той трябва да влезе за да направи завод. Ама той не може да направи завод, защото ще го... Сега ще го върнем. Трябва да приберем много сега. Трябва да прибира. Браво, бе! Дига го, бе, браво! Трябва да влезе още дясно, така? Браво! Супер! Сега да не го изда. Ай, пак така! Обери малко управленията, много си ги... Влез по-навътре! В склона! Навътре трябва да го държи. Трябва да го държи. Виж, че изправи вятъра. Дръж ръба! Сега тук да не го свалим много обаче. Няма, той... Браво ми так, супер! Дръж ръба! Дръж ръба! Дръж се на тръба, бе! Иде бе на тръба! Той го клати много и той губи... Той докато пропадне, то си го държи. Трябва да влезе сега докато е горе. Внимателно, ще видиш в ротора!
Ето тук виж, винаги сваля в тази дупка. А така, дръж ръба здраво. Виж как го дига.